Здравейте, YouTube, аз съм Портало и така сега ще си имам първия си геймплей на Call of Duty 4 Modern Warfare. Това е първата мисия. В смисъл, че има и други мисии, в смисъл това е първата, в която първата мисия по принцип е тренировка, но това няма никакво значение, защото тренировката е много тъпа. Много тъпа. Какъв е смисъл изобщо? Ще е жива. Така, сега от тук. Искам по-бързо да минавам мисията, защото нали, няма много орнаменти. Майка ти, не мога да оцеля. Така, понеже искам да рекламирам един профил. И много епичен профил на Deagle Power. Ще ви дам на фокус. Тоест по реклама така. Ще го рекламирам. Един негов клип. Защото е пич. И просто не рекламка, така. Уоу. What the fuck? Собствената ми граната уби мене. Сериозно. Абе, както и да е. Той само ще забави мисията. Майка ти. Бати шибаното. Тия гранати повече няма ги ползвам. Много са ебани. Фу, кой иска да влезе? Ай по-бързо е! Нямам цял ден тука. Не са гъчка ти. То път насън. Ко ти пука, тръгвай. Тука малко. Трябва по-бързо да ги цепим. Ще рискувам с гранатата, да видим какво ще стане. Окей. Само трябваше да коментира. Те спамна. Сега. Ето калашник. Ще ползвам калашника просто веднага. Майки, приклещиха ма. Идиотите му. Всъщност, да. По-бързо заминаваме мисията. То сдигала. Мисля, че отгоре трябваше да сме, не от тук. Уф! Майки ти. Сега, нагоре. Мисля, че тая поредица няма да мога да свърша, понеже аз не мога да мина някои от мисиите. Само една ми се опъва. Просто само 2 пъти съм я играл. Не, че съм се опитвал много. Но просто ме мързи. Мързи ме да играя на играта. Ето тук има. Шумната граната. Къде беше?
За първи път ще мина от тук. Майка ви. Ряпай аз, чове! Нямам гранати, майка му. Опа! По-полека, бе. Умри, бе. Умри, като ти казвам, бе. Хайде. По-бързо. Мейдей, мейдей. Къде са? Сега малко ще го отворим и ще поговоря. По играта. Да обясня какви поредици мисля да почна. Тази и друга. Каква да е? Не знам, после ще реша. Нататък ще решавам по... Винаги много газ е до мене. Ло. Бати бъга с ФПС-то само на 30 седи, не мърда. Нит надолу, нит нагоре. Айде. Хубаво разбрахте. Ти си руснак. Трябва да бягаме. Това го разбрах. Ама той много гадно с водата. Падането. Дем колко бързо може да излеем. Винаги тук се забавяме. Ето къде и наваксвам. Все едно капитана на кораба е пиян. Много лудо ще се преобърни. Титаник 2. Въй, как и ти. Така, това ще... сега ще свърша мисията. Ето хеликоптера. И това е от първия епизод. Очаквайте втори, който също ще е много забавен.